Карандила Pictures представя един филм на Каракочев и Ко с участието на брат Каракочев, брат Пит, сестра Анджелина Джоли, брат Робърт Де Ниро и други брати и сестри във филма Завръщане на Карандила. Втора част. Беше лето 2010. Аз, брат Каракочев, пак си мислех за Карандила. Много неща се бяха случили от миналата Карандила до сега. Бях станал много известен и заваляха предложения за работа. Всички искаха да работя за тях като таен агент. Искаха да работя като агент 007, 008 и 00. Аз отказвах на всички. Но най-настоятелен беше човекът от ЦРУ, Църковното разузнавателно управление, брат Пит. Той беше толкова нагъл, че даже се позволи, без да ме пита, да се нанесе в къщи. Но аз намерих начин как да се справя и с него. Писна ми от този човек. Сега ще оправя аз. Брат Каракочев, какво правиш? Какво правя ли? Аз ще ти кажа и сега какво правя. Да се махаш от тука. Не те ли е срам, бе? Нанесъл се са катъртия вкъщи, без да ме питаш даже. Никаква работа не вършиш. Наем не плащаш. Ток не плащаш. Вода не плащаш. Къде да дадат такава? Ей! Чакай малко, всичко ще ти обясня. Абе, какво ще ми се обясняваш, бе? Я бяга от тука. Не, нямаш право да постъпваш така с мене. Нямаш право да правиш това с мене. Виж какво. Сега всичко ще обясня. И само се успокой. Всичко е наред. Слушай ме. Виж какво, бе, брат? Не стига, че нищо не правиш, а искаш да работя за тебе. Така не става, мой човек. Айде, събери си парата кещите. Чакай малко сега. Дай да се успокоя. Виж сега. Ние с тебе сме приятели. Ние сме страхотен тандем. Ти не можеш без мене. Разбираш ли? Няма как. Няма кой се обясняваш. Ай, фащай си пътя. Айде, та няма. Виж какво, брат. Ти не си ми повече брат. Разбрахме ли се? Ей, не е така, Каракочев. Хайде си простим. Искаш ли? Ко се обясняваш, бе? Ти миналата година, като ми обеща, че ще ми платиш пътните до Карандила, плати ли ги, бе, а? Айде, та няма. Тръгвай си, докато не съм слязал. Бях толкова известен, че даже мафиотският бос Дон Робърт Де Ниро искаше да работя за него. Кажи, бе, Дон Де Ниро, какъв ти е проблема, бе? Дон Каракочев, ти знаеш кой съм аз. Аз съм Дон Де Ниро, боса на мафията. От известно време те наблюдавам, да знаеш. Много ме харесваш, да знаеш. Като те видях само как разката оня агента Смит от матрицата. Направо ме скапа, човече, казвам ти, страшен си. Кой? Оня от матрицата ли, бе? А Марио това, аз още не се бях ядосал, бе. Аз ако се бях ядосал, ще го сгъна на две. Много си добър, да знаеш. Да. Това си е така сега. Много си добър. Вярно е. Не, добър си.
Да бе, спор няма по този въпрос, бе. Много си добър. Да бе, съгласен съм сега, ама кажи за какво сме се събрали сега тука. Виж, Тон Каракочев, искам да работиш за мен. Получаваш 30% дял и всичко, което искаш. Кули, пари, такива неща. Замяна ще искам от тебе някои такива дребни услуги. Примерно, дребни такива неща, да убиеш някой, да застреляш някой, да взривиш някоя бомба, някоя кола, да гръмнеш. Такива дребни, нормални неща, разбираш ли? Кой аз? Да работя за тебе? Няма да стане. Защо? Парите ли са малко? Ако са малко, ще дам още. Не е това. Що? Защото съм от мафията, затова не искаш да работиш за мен, така ли? Не, и това не е. Тогава не разбирам, защо не искаш да работиш за мен? Да ти кажа що? Щото ме караш да работя, бе? Къде се е видяло и чуло брат Каракочев да работи? Той пастора, че е пастор, не може да ме фани за 5 пари работа да му свърша. Ще ли бе? Ай бе от тука. Айде. Брат Каракочев не иска да работи за мен. Какво ще правя сега аз без тебе? Стига рива пътива, стига се излага, бе. Ай, стига. Ти не знаеш ли, че без тебе съм загубен, а? Аз си гледа работа. Айде, довиждане, чао, с Богом, молеца. Айде. Айде, ще работя. Отказвах на всички. Само че получих предложение, на което нямаше как да откажа, дори да исках. Мале. Хоришо? Що ми струши вратата, бе? Дигни си ръцете, Каракочев. Добре, чакай, си дигни ръцете, ама що ми струши вратата, бе? Можеш да звъниш, можеш да почукаш. Каракочев, трябва да дойдеш с нас в управлението. Добре, щом трябваше да дойда, бе. Откажеш, къде трябваше да дойда? Сам да си взема ръзата, може ли? Какви хора, значи? Отведете господин Каракочев в управлението. Хоришо, как може такова нещо, бе? Той изчупи вратата, бе, човек. Иначе. Господин Каракочев, необходим си ни. Ко? Нужен съм ти. Че аз знаеш на колко хора съм нужен, бе. Ако вземе всеки да ми чупи вратата, къде ще му излезе края така, а? Знам какво ще искаш от мене. Пак ще искаш да се качвам на карандила, нали? Знам. Не. Този път трябва да се качиш по-високо от карандила. По-високо ли? Да са преместили младежкия лагер на Еверест, а? Още по-високо. Още по-високо? Къде е това по-високо? На второто небе. Къде? На второто небе? Аз? Ти си луд, бе, Хоришо. Ти хича кълняваш, бе. Че това не е възможно, бе.
Кой ще правя аз там? Възможно е. Нашата борба не е срещу плът и кръв, а срещу началствата, срещу властите, срещу духовните сили на нечестието в небесни места. Там трябва да спечелиш битката. Разбираш ли? Но това не е възможно, бе, човек. Възможно е. Добре. Как ще отида аз на второто небе, а? Остави това на нас. Остави го на нас това. Добре, ли? Ако аз отида там на второто небе, ти ще ми оправиш ли вратата? Ще ме оправиш ли? Кажи де? Разбира се. Добре, хайде. От мене да мине, хайде. Да тръгваме тогава. Че да вървим, като си казал. Къде ще вървим, аз не знам, ама... На летището. Къде? Хорейшо? През тази ли врата трябваше да изляза? До тука? Добре. Къде съм тука? Ки са тия, бе? Здрасти, Каракочев. Анджи, това ти ли си, ма? Малей, не можа да те позная, ма. Аз съм. Какво ти стана с едното око, бе? Паднах от скалите на Карандила. Казах ли ти аз? Казах ли ти? Фани лифта, ти се правиш на интересна. Сега да видя кой ще прави с едно око. Ти две като имаше хичта, нямаше, пък сега... Тук трябваше да дойде някакъв пилот, щял да ме кара на второто небе, ама къде е това? Аз съм. Кой? Ти? Малей! Ужас. Аз съм най-добрият пилот във флота. Кой? Ти си най-добрият пилот във флота. Мале, като знам как караш, представям си кой е най-лошият пилот във флота. Капитане, корабът ви е готов за излитане. Тръгваме. Като си казал да тръгваме, ще тръгваме сега. Ко? Аз такова... Тука ли трябваше да седна или? Тука. Добре. Айде да тръгваме. Айде. Давай, потегляй!